предходния ден да се обезвъздушавам спирачката. И он ми е вика, трябва да се бутовата. Викам, хубаво, дай ще взема някаква нова, колко дима там да карам. И ми даде и тя, еликсир тройка. Оня ден я обезвъздушаваше за трети път. Чисто нова. И сега пак потъва додолу. Сега пак съм